Аз мога и без аз съм имал по 5-6 месеца. Хубаво е, обаче даже ако ми е в листа на удоволствията не ми на първо. Аз много често се е случило, да речем, правил съм се оговорки с някоя жена, нали, нещо да ходим да с***скаме. Така аз като се погледна, казвам, по-добре им да се м***рам, няма да занимавам с хотели, няма да занимавам после като свърша къде да избягам. Примерно, ти с какво си експериментирал? В Нова Зеландия, значи на колко да съм била, 20 кусор, познавах много свинг бойки. Значи всички знаят. Има ли аджаба за жената значение? Защото той пък може да не му е много голяма, да знае как да се върти като змия, като такова вътре в тебе. Ти ме питаш на мен дали такава на жената дали ще изпира. Здравейте, приятелчета! Добре дошли в подкаст канала ни. С Кристина направихме първия подкаст, имаше доста така голям интерес. Много хора писаха, че искат да я видят пак. Затова тя благодаря ти, че пак дойде. Имаме още много интересни теми, защото наистина не можахме в един подкаст да съберем абсолютно всичко, което имаме да кажем. А и тя, най-важното, няма значение аз какво ще кажа, важното е, че тя има да ви каже доста неща още, така че go! Не, Крис, на мене си ми много ценен, защото като мъж, който се опитва да израства, който се опитва да рови в себе си, да види какво се случва и така, нарцисистите наистина, мъжете сте повече като бройка. За жалост. 70 на 30 жени. Обаче мъжи, когато попадне в нарцистична връзка, пада много по-дълбоко. Направо се срива. Мъжа? Когато мъж е с нарцисистка, се срива. Бизнеса му се срива, всичко се срива, може да стигне до самоубийство и така. Ние жените повече говориме, къде говориме с приятелки, къде плачеме, къде се оплакваме и ние по някакъв начин търсиме някакво решение и така излизаме. Докато мъжа, който е в нарцистична връзка, той направо загива. Така, и ако има слаба психика, още по... И много исках ти да кажеш, защото ти също си чувствителен. Много принцип, наистина. Ти вече ме познаваш и знаеш, че... Да. Имаш раздели и много искам така да кажеш ти как излезна. Тебе какво ти помогна да излезнеш от това положение, защото ти много бързо излезна и много бързо тръгваш нагоре. Първото нещо, което е спорта. Спорта на мен ми е дал, освен впечатляваща физика, дал ми е наистина много възпитание, а и някак си, аз когато се чувствам най-зле, ти знаеш много добре, като твой пациент на първо място съм бил, че когато изглеждам по близо до съвършенството, наистина така го казвам, в момента не, но тогава съм най-нещастен, тогава ми е най-трудно. Излизането е на първо място човек, че трябва да обича себе си. Ако достатъчно обича себе си, в един момент той трябва да се умее да намери сили, да стане, да се пребори, да каже окей, обичам го този човек, но аз съм по-силен от това нещо. И така човек осъзнава, че наистина е по-силен дори от това, което се очаква. Аз ако очаквам, примерно, ще го кажа по най-простия пример. Ако очаквам, примерно, че ще дигна 100, аз мога да дигна и 120-30, защото ние не знаем каква сила се крепи и аз се казвам в крайна сметка след дълга връзка, когато бях изгледал точно такъв тип на жена нарцисист. Мислех, че аз за това и те потърсих теб, и мислех, че аз съм нарцисист, че аз мачкам, че аз съм един вид като грубиян, като насилник дори и всякакви такива неща, но ти ми обърна представата за това и някак си съветвам хората наистина да потърсят професионална помощ, да не се срамуват от това, да кажат окей, аз не знам от тук на къде, отколкото, примерно, да скочат в друга връзка и да кажат, къде ще ходя на психолог ли? На треньор по личностно развитие? За какво ми е сега ще фан, тази ще изтряскам? Не се прави така. В смисъл, наистина не се прави така. Трябва човек да помисли, да види къде са неговите грешки, с какво е сгрешил, с кого, как е наранил. Но общо взето на мен спорта ми е наистина така двигател за това да преодолея, да изляза бързо. Минал съм през ада наистина буквално, но целта и човек да е заед. Не трябва в най-големите депресии, защото аз да ти кажа, наистина съм много чувствителен и много съм изпадал, колкото и странно да звучи, хората, които следват канала
двата канала и като цяло, които ме познават, знаят, че съм супер позитивен, винаги гледам в доброто, усмихнат, но истината е, че съм много податлив на депресии и съм супер чувствителен. Аз мога да се усмихвам и също време ти да се казва нещо, което ме вече ме е засегнало. А представи си, когато имам връзка с някой, когато обичам някой и съм влюбен, аз се раздавам във всичките си връзки и мисля, че всяка една жена, с която съм бил, съм си мислил, че е доживотно с мен. В смисъл, винаги вярвам в истинската любов и търся и когато се разочаровам, първо винаги търся грешката в мене, после в другите хора, но общо взето това ми е двигателя успеха. Нали, да почвам веднага да се мобилизирам, защото нямам време. Аз веднага го приемам като съревнование. Да, супер, Крис. Значи може да си вземем това, че през тялото, през физиката, през тялото, всеки може да си намери спорт. Не е задължително да почнеш да изглеждаш, нали, там страхотно и напомпан и такова, но просто някакъв спорт, т.е. да почнеш да чистиш тялото и цели. Това също много го даваме. Цели. Какви са твоите цели за твоя живот, за такова, за да махнеш фокуса от раздялата. Но другото, все пак тази болка, тя трябва да се преработи между другото. И да я живее, да не се страхуват хората да я изстрадат, защото примерно аз дори и още я изстрадвам, съм се излекувал. Пробвах, което е тъпо, но все пак трябва да имаме скилсове. Някой път човек се блъска главата, както аз съм се облъскал. Пробваш от една връзка да скочиш в друга. Това е най-голямата грешка. Най-голямата глупост. Наистина най-голямата глупост. Даже се закопаваш, защото ти не си готов за човека. Нито имаш енергия, нито нищо. И сега, примерно, да речем, аз съм се закопал. И е много трудно, защото, да речем, ходя на срещи, ходя съм на 2-3 срещи. На вечери. Трябва да преработиш. Значи първото, когато си много ниско долу, първо ви изкарваме, т.е. да почнеш твоите цели, спорт, движение, не знам си какво, да се осъзнаеш какво става, да се събереш в себе си. После, когато малко се надигнеш вече, тогава вече пък почваш да преработваш цялата тази болка, да видиш какво всъщност те нарани, какво те боли и да го изчистиш и да го оставиш там, за да може всяка нова среща, човек и такова да го гледаш на чисто, само от твоето лична гледна точка, а не през призмата на предишната ти връзка и предишната ти болка. Представител на мъжете, съм пробвал пак да вляза в друга връзка и във всякакви такива неща, което е напълно грешно, но ние просто в паниката си искаме веднага да се насочим енергията, да се отклоним, а не трябва. Ние трябва да се сблъскаме очи в очи с болката, да кажем окей. В смисъл, нищо. Минем през това. Да, ще страдаме, да, ще плачем в леглото сами, няма да има кой да нагушка тая вечер, няма да има такова. Но ние трябва да се насочим енергията, било то към спорт. Примерно аз имам кучета, те е много хубаво, като давам моите кучета, на кучета аз съм целия живот, аз съм целият ми свят, но в същото време те са, колкото и тъпо да звучи, те са моят удушник. В смисъл, те ме изслушват, те ме обичат безрезервно. Дали ще им дам същите гранули или примерно ще сменя с по-ефтини, няма да има тако. И някакси отивам с тях в гората, прегръщам дърветата, попивам. Нали, пак ми е мъчно за този човек. Има дни, примерно, да речем за даден човек X, който сънувал си го с ночи и събуждаш и мислиш, че всичко е перфектно, а той го няма. Минаваме и през това. Но това, което ни убива, не прави по-силни. Затова дори колкото и да е странно, аз помагам и на много жени. Нали, защото виждаш, че съм че съм сладкодумен и прочие. Че не трябва заради един мъж или примерно заради една жена да кажеш окей, той съсипал ти живот, прецака, дай приемем. Той ма преебал, окей. В смисъл... Случило се, сега няма какво съжаляваме или да ходим да му търсим сметка. Станало. Давай продължаваме напред. Какво имаме да правим? Какво искаме да постигнем? Аз съм по този начин. И да ти кажа, откакто съм така наистина сингъл, аз съм мега продуктивен. Мега продуктивен. Било то в музиката, било то в бизнеса, било то дори в YouTube, било то в Instagram, било то... Не казвам, че е хубаво човек, но когато се намериш истинското, този човек няма да те спира да бъдеш продуктивен. Да. Точно така ще ти помага още повече. Добре, сега. Добре, искам друго да изиграем. Добре, давай. Okay? Нарцисиста най-много се дразни, когато реагираш. Много често ме питат как да го издразним, как да му отмъстя, как да му го върна. Нарцисиста се дразни, когато не му обръщаш внимание, когато му покажеш, че той не е важен за теб.
И също искам, Крис, ако може да изиграеме и самата комуникация, също ме питат как да комуникираме с нарцисист. Живееме с нарцисист, не може да се разделиме, как да комуникираме с този нарцисист. И в случая, защото съм те хванала тебе да си мъж, много Да искам съм да мъж и покажа, да съм жена. да, искам много да покажа, все едно аз съм нарцисистката. Така. И примерно, сети се нещо, сети се нещо, не, по-скоро ти си нарцисиста, за да мога аз да отговарям правилно. Това повече ми Кажи ми, помага. да, ти си нарцисиста, аз ще отговарям правилно. Как трябва да комуникираме с нарцисист? Примерно, обиждай ме. Моля си толкова глупава. Как мога, примерно, това нещо, което съм ти казал да го свършиш по този начин, го свършиш по начина, който не трябва, съм ти казал хиляди пъти. Аз съм го изпробвал. Това не работи. Трябва да ме правиш по този начин. А ти като най-голямата глупачка, безмозъчна, го правиш по начина, по който аз съм ти казал да го правиш. Правиш точно обратното на това, което съм ти казал. Добре. Какво добре? Какво Окей. е добре? Окей. Това само ще ми кажеш. Да, това ще ти кажа. Значи с нарцисист се говори така. Той, енергия, ти спираш, ти си окей. Ти нямаш какво. Къде ние грешим в комуникация с нарцисист и аз да почна. Значи обиждаш ме и аз почвам. Ама не е така. Ти знаеш ли колко днеска съм работила? Ти знаеш ли колко съм се старала? А ти знаеш, че преди това съм ходила на училище? Ти знаеш ли А ти какво направи? Значи в цялото това ти няма да победиш, защото нарцисиста няма емпатия. Аз няма да победа, аз ще се изтоща и накрая ти ще ме сринеш. И аз ще остана без нищо. Начинът да комуникираме с нарцисист, да се съгласяваме. Окей, няма проблем. И не показваме никаква емоция. Okay. Да, разбирам го това. Когато пък почва да те нападат и тебе, в смисъл такъв, ти го казваш това, което аз съм го казал и после, вместо да се оправдаваш, че си бил на училище, почваш ама ти примерно преди 3 месеца какво направи? И почваш. Ти това, което аз току-що го направих, нали, това е без да не, не бе, давай, защото иначе става като нагласено. Това, което аз току-що направих, ти това не можеш да го направиш, Кристиян. Ти в една връзка с жена ти, ако тя почне да те обижда, ти няма да можеш да седиш толкова силен. Да. Ще се върнеш обратно на консултация. Да, ако мен ме обижда някой. Ти няма да можеш да седиш толкова силен. Ама аз няма да го позволя да ме обижда. Смисъл... Ти не можеш да седиш толкова силен. Да седя толкова силен? Защо не мога да седя толкова силен? Защото те познавам. Добре, кажи като ме ще познаш ти на пак? хората. Пак ще дойдеш. На консултация. Да. Аз не позволя, в смисъл не би го позволил някой е така. Добре, разговора върви така. Обиждаш ме и аз ти казвам добре. Ако не ти позволявам да ми говориш така. И той продължава. Абе ти ли си тая? Да. Не ти позволявам да ми говориш. За ръчичката и при тебе на консултация. Двамата. И много тежко. Много тежко, без много обяснения, много тежко и излизаш от разговора. И си го оставяш с неговите си бръмбари. Ти казвам, че съм супер импулсивен. Неговите бръмбари. Да, и предния подкаст ти казах, че нещо, с което най-много се боря аз, е моята импулсивност, която ми носи много негативи, отколкото позитиви. Окей, секси е да си импулсивен, нали, в дадени ситуации, секси е да си експресивен, но това ми носи само негативи. Аз взимам най-големите си решения в живота, грешки съм взел. На другия подкаст исках да те питам за тебе какво е секс. Кажи на хората. Секса за тебе какво е? Аз мога и без секс. Аз съм по 5-6 месеца. Между другото, наистина, секса за мен не е нещо хубаво. Обаче, даже ако ми е в листа на удоволствията, не ми е на първо място. На първо място имам 2 първи места. Храната и секса, може би. Но секса, сам по себе си като секс, аз много често се е случило, да речем, правил съм се оговорки с някоя жена, нали, нещо да ходим да се тряскам и така. Аз като се погледна, казвам, по-добре им да се мастурбирам. Няма да занимавам с хотели, няма да занимавам просто като свърша къде да избягам и да такова. Секса е много, как да кажа, примерно като съм 5 месеца без връзка и 6 ми се е случило, не съм правил секс. Нямам нужда да правя, не знам наистина. И четах една книга, където казват, че най-големите лидери в света, най-големите диктатори, на тях те знаеш какво правят? Правят секс, за да направят деца и след това почти не им позволяват да правят секс.
Защото мозъка, когато ти правиш секс, ти си не само изхвърляш, нали? Ти изхвърляш дори и твоята енергия. Да. И когато не правиш секс, не казвам, че е хубаво да не правиш, не трябва, защото пак чисто физиологически при мъжете почва да се преобразуват хормоните в други хормони, нали, да не влизаме в някакви такива теми, но не е на всяка цена. Аз мога да се измастурбирам, да се легна и да заспа. Не е нужда да ходя някъде да се доказвам и прочее. Много е важен, но е важен с човека, с който съм. Да, т.е. Били, можеш ли да кажеш, че понякога във връзка през секса се свързваш с този човек? Тоест емоционален, абсолютно. там, За мен чувствен. ключа, много пъти съм казал с приятели, като говоря, защо повечето мъже изневерят, защото те нямат смелост да кажат на жената до себе си, примерно аз обичам да имаме ролеви игри. Аз обичам, примерно, да правя 69 пъти си някаква малко по-властна и не знам как ще го приемеш и е по-добре да отида на проститутка или, примерно, по-добре да отида да се намеря някой. Тоест, да можеш да комуникираш с партньора. Ако ти, това е моят ключ, да не ходиш да изневеряваш. Ако ти инвестираш твоята енергия, всичко инвестираш в твоята половинка и чисто сексуално да седнеш и кажеш, слушай сега, аз искам днеска да направим това. Ти инвестираш в твоята жена, инвестираш дори в секса с нея и на тебе не ти се налага това да го практикуваш друг човек, защото ти реално го правиш и ви ставате още по-близки. Дори да е най-голямото извращение. В смисъл, примерно да речем фетиша ти да се изпикаеш на някой в устата. Нали? Ти го казваш, тя ако искаш ще го приеми, като иска няма го приеми. Но ако го приеми и ако го направите, вие моментално ще станете още по-свързани и ще си имате още по-голямо доверие. Вие ставате много по-близки. Защото ти примерно кажеш, той па бати извратеняка. Окей, той може да извратеняка, но той те обича и той иска да първо пита теб. Не ходи да пита любовница, не ходи да пита в Инстаграм някоя или не ходи в АОБГ на обява да търси това нещо като скилс, а той идва и ти окара на тебе. И ти като го отхвърлиш, нормално той да почука на някоя друга врата и да каже, примерно, знаеш как искам на някой и тя да каже, окей, това много яко ще го направим и край, ти го губиш, твой човек. Затова според мен е много важно комуникацията в секса. Аз никога, между другото, не съм имал проблеми с моите връзки в секса. Никога и винаги съм си казал какво искам, как го искам и така. Сега. То стана малко като искрено и лично. Така, сега. Това не знам дали може да го изиграеме. Въпросът е, че нарцисиста не обича сериозните разговори. Тоест, виждаме се и да кажем, виждаме се с тебе вече 6 месеца и добре си се разбираме, не знам си какво. И аз в един момент, Крис, искам малко да поговоря с теб. Заедно сме, много добре си изкарваме тук някакво време. На къде отива тази връзка? Какво мислиш? Смисъл, може ли да почнем да се наричаме гаджета или нещо? Мислиш ли, че можем и да заживеем заедно? Нещо такова. И въпросът е, че нарцисиста в този момент, той просто изчезва. И това е реалност. Нарцисиста просто изчезва, той не обича сериозните разговори. И това може да стане и на друго ниво. Примерно живееме заедно, имаме дете вече, не знам си какво. И в един момент аз искам да поговорим какво правим с финансите. Ще почнем ли да спестяваме, примерно. Давай да почваме да видим ти, примерно, колко изкарваш. Нали, някаква тема, която сега не сте говорили. И той не иска да говори за това нещо, става и си тръгва. Няма обяснение, няма нищо и примерно може и да не се пребере 2 дни. И не иска да говори за тази тема. И тази тема остава едно такова табу във вашата връзка и тебе те е страх, ти не знаеш той какво прави и той може, примерно, ето ако е финанси, той може да залага и тебе почва те страх дали имате въобще къща над главата си. Тоест нарцисиста не обича сериозни разговори. Това исках да кажа, но мислех нещо да го изиграем. Ти по това ли разбра? Я кажи ти как разбра, че аз не съм нарцисист? Кажи на хората. Не. Искам да махнем камерите. Няма да махаш нищо, това е подкаст. Смисъл, тук не са махат и няма такова. Крис, аз не мога да знам ти дали си нарцисист. Дали горе-долу, добре, горе-долу. Виж, аз знам, че ти не нараняваш нарочно и аз знам, че ти си отворен да се учиш. Но аз знам и твоите минуси. Разбираш, които ти не си ги още отработил съвсем. Ма ги работим. Да, ние ги работим, но ти не си ги отработил съвсем. И така, не бих казала, че си нарцисист, но ти имаш минуси Но съм окей с моите минуси.
Но и просто трябва да се работи, човек. В смисъл, трябва да се работи. И в момента ти не отделяш време на това. В момента ти отделяш време на бизнеса ти, което е супер. Разбираш? Да, така Ти отделяш така много време на бизнеса ти, много време на всички хора, дори включително сега на този подкаст. Ама защото помагам, това е предай нататък. Да, помагаш на мен, в случая ми помагаш страшно много на мен. Ние помагаме на хората, примерно следващия човек, ти си го видял като важна тема. За мен, моята функция на този свят е да служа на хората. В смисъл, дори да ми коства, нали, той е много тъпо, че го казвам, но дори да ми коства в някакъв етап от живота много повече. Примерно аз предпочитам да се раздам на хората. Както Слави пее в една песен, като хляб на бездомни ме раздай. Аз предпочитам да се раздам и да знам, че съм направил нещо и помогнал. А ако не си направил? Всички са те плюваме и ти нищо не си направил. И ти нищо, ти не струваш. Аз знам, че съм направил. Не струваш. Окей. За теб не струвам. Okay. Това е. В смисъл, мен това ми е бил това ми е било целта на живота. Да. В смисъл да оставя някаква следа, било то с песните, било то с сериалите, с филмите. Някой му какво? То не мога пее. Аз не казвам, че съм певец, никъде не съм го берял, не го твърдя, но правя песни. Утре, примерно да речем в катастрофа са гътна умра. Примерно песните, някой някъде ще ги пусне или на плейлиста автоматично ще се пусне някой и ти ще кажа, той ще станцуват. Аз оживявам чрез колоните. Или примерно София ден нощ, примерно сериала 600 епизода, 650 епизода. Все някога, някъде, вече интернета е всичко. Да. Па и най-малкото YouTube или сега това, където го говорим с тебе, 2023 година, той може някъде 2028 година някой да го гледа. Това ти е целта на тебе, тая там. Това ти казах, предай нататък. Okay. И съм мъча да го направя под всяка една форма. Давай нататък ти. Okay. Дай малко по-пикантни такива да мога. Добре, само е сега последно, моля. Мило, понякога ти отнема цял ден. Той просто иска да се съблече вече. Не искам, няма да се съблеча. Ще го измислиме как да се съблече. Няма да се съблеча, глупости, аз не съм за показване. Аз ти казах целият се съблечи, да така си води каста. Ама ти ще можеш да... Добре, ще можеш да се водиш каста, ако аз съм целият съблечен. Да, мога. Айде, пробвайме. Ти сега... Айде, пробвайме, аз искам да те видя. Какво искаш да... Мило, понякога ти отнема цял ден да отговориш на едно мое съобщение. Това ме кара да се чувствам, че не съм важна за теб. Има ли начин да ми отговаряш по-бързо? Това е една комуникация, която ето мен ме дразни, че притеснявам се, дразни ме, че ти не ми отговаряш. И сега ти какво правиш? С друга ли си чатиш? Аз не съм ти важна. Аз съм такъв, дразна се. Аз не съм ти важна, не знам си какво, той не ми отговаря, не знам си какво. Така. И ето, правилният начин е аз да кажа как се чувствам. Мило, понякога. Така. Аз ще ма стресниш, ако ми кажеш така. В смисъл, аз много съм плъчлив. Аз, примерно, ти знаеш, примерно, аз какво се занимавам и примерно ти ми се съриш, че не ти отговарям. Така. Сега. Така. Обаче, ти примерно как ще отговориш на това? Първото, което ще го приема за супер, ако сме, зависи сега, дай да дефинираме. Прясна връзка. Нещо сме си, някаква връзка сме си. Ама той има много голямо значение. Защото ако сме от 2 години заедно ми кажеш, що не ми отговаряш, ще дам подробно обяснение, защо не ти отговарям. Ама ако на първи месец или прямо сме спали 2 или 3 пъти или нещо и ти почнеш да ми пишеш, ти моментално ще ме отблъснеш. Как ще ми отговориш? Направо ще кажа, човек, на работа съм, какво трябва да кажа на това? Добре, ти също ще кажеш, ако сме в дълга връзка. На работа съм. Какво има? В момента съм с Драган. Пиле ще кажа, в момента съм с Драган, Петкан и Осман и в момента сме в лизинга или в момента сме Едис къде. А пък ти да ме питаш на прясна. Ти знаеш там... Окей, разбрах. Точка. Само ти кажа, не. Тогава се съвличай. За какво да... Защо? Аз ще говоря. Добре, само да ти кажа нещо, моля те. Едно момиче много красиво. Ма наистина това ти говоря. Скорошна случка, много прясна даже. Няма най-сега. На тебе ще да покажете. Много така и аз се пиша с нея, тя ще ми дойде на гости, понеже не е от София. И аз човек много я харесах. И тя точно това ме пита, защо толкова не на често и отговарям. И аз човек имам работа, нали? Тя знае с какво се занимавам. И тя вика, аз се давам пълна свобода. И аз като чух, че тя ми дава пълна свобода, където още не сме се изконсумирали и прочие, аз направо с 200 спрях да отговарям, да я пиша, да се пиша повече. Това е гледкав сигнал. Тя ми, каква си ти, че ми даваш свобода? На кои да ми даваш? Ние даже не сме изпали заедно.
Де да знам, мен тези неща много ме отблъскват. Даже ме водят към агресия малко, ако трябва да съм честен. Мисля, агресирам така, мога да запаля на оборот само като го чуя това. Може би, защото съм излязъл от подобна връзка или не знам. И аз съм тия травми. Знаеш, какво ми се е случило? Оставам сутринта и пия кафе. И въпросната жена се събужда и заставам на Ф и каза, тая работа няма да стане. Колко е часа? Айде в леглото. Крис, между другото, без камера, отработвай си ги неща. Продължавай от време на време да си отделяш време на себе си. Аз се отделям. Отделям се доколкото не си мога. отделяш никакво време. Ти в момента бачкаш като ненормален и не си отделяш и те ще настигнат в един момент. В един момент ще кажеш, вече работих 5 години, я чакай сега да време е, стига съм седял сингъл. Това ще кажеш... 5 години ти вярваш, че аз мога да съм без връзка. Добре, откъде те знам. И ще кажеш, сега вече е време и си взимаш някаква и ти още няма да си готов. И тия неща ще почнат така да те бомбардират. Аз мисля, че ти сега те първа ще имаш проблеми пък с това, защото ти излезна добре, тези неща, които ги каза, нали, фитнес, цели и не знам си какво, обаче ти сега си в такава въртележка с работата, че според мен пък, когато почнеш да правиш по-сериозни връзки, ще почнеш да куцаш. В работата? Ще почнеш да куцаш във връзките, ти няма да си пренебрегнеш работата. Ти няма да си спреш работата. Един мъж няма да си спре работата. Ние ако спрем работата, трябва да е някой много богата, която да каже майната му, да е някой това ако се измориш от работа, може да си хванеш някоя богата. Ти пък знаеш колко пъти, как една богата, в смисъл, не че съм искал, ама тия богатите си ходят при богатите. Това нещо съм го разбрал. Мисля, богатите си ходят при богатите. Богатите жени си ходят при богатите мъже. Такива няма богата да хване. Аз цял живот ми ме пишат в коментари навсякъде, че съм бил живо, че не знам си какво. Как пък една богата не дойде принесе? Крис, тя когато е богата, тя почва да те управлява. Тоест ти трябва да седиш до нея и така. Това и са жените. С богат мъж той почва да те управлява. И всички тези, не казвам всички тези, но много често момичета, които карат скъпите коли и не знам си какво, това го казвах веднъж там за абитуриентките, които се опитват да си сложат силикон или не знам си какво. Значи той не ти е купил апартамент. Той да кажем има 200 милиона. Той няма да ти даде на тебе и 3. И един няма да даде. Не. Тези хора, той така или иначе отива в Малдивите. Така или иначе плаща двойна стая. Колко му е да плати още 5000 билет и ти да седиш до него за 5 бона? Разбираш ли, човек? Тъй, че те, този там, не знам какви коли, не ги разбирам, нали? Те не са нейни. Разбираш, тя я кара. Тя не е нейна. Когато той реши, и много често става това после и с възрастта, или тя, ако почне да си отваря устата, когато той реши, той я сменя веднага и тя си изгубила времето и е много назад, даже по-назад, ако беше работила в Макдоналдс и беше учила. Умните жени, които си хващат богати мъже, искат образование, искат апартаментче за мене или почват да скатават някакви пари, което те скатават човек, смисъл, те скатават 20 000 за 5 години на базата на всичките милиони, които тя го е подкрепила той да ги направи. И му е седяла до газа нон-стоп. Тъй, че не случайно, може би не ти се пада богата жена, защото ти няма да седиш никога. Не е падало ми се. Интересна истината и не съм седял. Ти си знаеш. То не може да седиш. Аз много добре знам, защото аз също съм била в това положение и много съм го мислила. Не това можеш да си продадеш свободата. Аз знаеш, се чуя някакви момичета, като вземат да се надуват първо по ресторанти и напред-назад, къде ги засичам, се надуват, все едно ще кажеш, че не знам какво, а те са това точно олицетворение, на което ти го каза. На мен, аз съм имал един се случай с една такава жена, която, примерно, когато аз започвах да градя този бизнес, който гради в момента и все още, се занимавах с една кола, 2 коли, 3 коли, така леко, в смисъл много колебливо, казано бизнес и нещо такова. И тя, отивам в една автокъща, няма да забравя тук в София, и тя, гледам един Range Rover, защото тя знае, че аз много харесвам Range Rover. И съм имал доста. И отивам да се взема моя Range Rover, който съм го спазарил, да го купя, да го препродам тогава. И гледам един спанделка и тя човека, Крис, вика, той е за тебе. Викам, как за мене? Това ти горе е реална случка, смисъл. Викам, как за мен бе, от кой? И от тези си, кой са на ръка ми имена. И аз направо в потрес не знам дали да са зарадване такова. И викам, не. Плочките, нали? А сега не искаш да ги покажеш на плочките, не е видял плочките, друга.
Плочките не могат Е, друго не показва. Ти чува ли си плочки да докарат оргазъм? Честно ми кажи, чува ли си плочка да ти докара оргазъм? Аз не съм получил нито един комплимент за плочките си в леглото. За дупито съм се получавал, но не е за плочките. Те плочките сами по себе са си и такова, където те седят и такова. И 90% от мъжете, които са на плочка, само да така, които са на плочка, те са на нисковъглехидратни диети, не им стават на 90% сигурно и прочее, те са изнервени и последното нещо е това. Аз да кажа. Значи, възхищаваме се и дано момичетата, които са с силни, богати, успешни мъже, че могат да ги търпят. Така, но това момиче да се научи през него на бизнес, да хване контакти, да направи образование, тогава си напред мацка. Те са от 10-1. И само така, че Рейндж Ровър не взе. Евалата мацка. Евала мацка, обаче, ако ти просто седиш, много внимавай, непрекъснато внимавай какво всъщност е за тебе. Какво всъщност се случва. С дете не можеш да го вържиш. С такива неща не го те оставят деца, оставят всичко. Но искам да ти кажа само да кажа, че не съм взел Рейндж Ровър. Виждаш ли? Не съм го взел. Отиде да си го изкарваш. И Ролекс не съм взел. И Ролекс съм подаряли, и Ролекс не съм взел. Така ли? Да. Добре. Което се чувствам горд това. Но те това, където кажеш за жените да учи образование, такова, те ги мързи да дишат, мързи ги да гледат. Ти ми говориш, тя по-скоро ще се прави селфита, Инстаграм и такива работи, отколкото да ходи да учи. Да такова. Поне повече, аз макар че да ти кажа честно, такива жени в моето обкръжение няма, така че не съм запознат. Слушай сега, имахме тема. Давай. Мило, понякога ти отнема много да ми отговаряш на мое съобщение. Това ме кара да се чувствам, че не съм важна за теб. Има ли начин да ми отговаряш по-бързо? Не, направо те блокирам. Okay. Направо те блокирам по всички параграфи, те зачерквам и си чао. Добре. В смисъл, направо такъв скандал ще ти дигне, че е повече... В смисъл, ти направо директно ми е спаднала на работа, ми се е прибрала навътре. Да. Край, да. Ти не мога да има нищо. Крис не е още готов за връзки. Но... Това, че връзката никога няма да съм готов за клемца, ако ще да дойде 1000 сеанса. Комуникацията върви така. Тя е казала, че се чувства недобре от това нещо. Аз казах, тихо сега, аз казах, че не се чувствам добре от това. Има ли начин ти, ако искаш да останеш в тази връзка и тази връзка да остане на добра комуникация, е хубаво да кажеш: извинявай, изобщо не съм разбрал, че така го приемаш. След това казваш: разбирам те, че ти се чувстваш несигурна или ти не знаеш какво правя. Чак сега. Разбирам, ще се опитам. Но имай в предвид, и тогава вече казваш всичко. Имай предвид, че съм много натоварен, че може би ще продължа да правя такива големи интервали, просто няма как и, нали, и обясняваш всъщност какво. Той, ако една умна, интелигентна жена, никога няма да зададе на мъжа такъв въпрос. Точно. Честно ти казвам. Не, Пиле ще излезе от подкаст. Значи аз съм все пак тук треньора, там психоложката. Една комуникация, тя трябва да се чувства чута. Добре, ето аз веднага задавам въпрос като специалист. Не ти казвам да бъдеш спрян и да почнеш да й отговаряш. Не ти го казвам. Съгласен това. съм, а друго. Казвам ти да й дадеш уважението и да й кажеш: разбрахте. Мила, разбрахте. Обичам те, разбрахте, че ти си се почувствала пренебрегната. Не съм го, просто наистина не съм знаела. Добре, ти ми кажи като специалист, тя ако има работа, ако работи, ако прави, тя няма да има време за такива тъпи въпроси. Разбираш, ти ще... Ето аз гледам от моята призма. Примерно аз сутрин като стана. Крис, добре, ето разиграваме си разговор. Не, Крис, аз си имам бизнес, имам си работа, имам си децата да си гледам и не знам си какво, обаче ти си ми важен. И аз съм ти казала сутринта или там в 10 съм ти писала нещо... Хареса ли ти секса вчера? Откъде знам? Или нещо съм ти писала и ти цял ден не ми отговаряш. Ето е грубо малко. Да. Така, както и да е. Въпросът е, че искам да науча хората, искам да науча теб, когато тя се изрази, и особено когато се изрази мило и тя изрази собствените си, тя не те напада. Тя изразява, че тя не се чувства добре. Разбираш ли в този случай? Или може, като сте били на ресторант и ти много си гледал сервитьорката или много си обръщал внимание на не знам си кой. И тя след това ти казва: ти дига скандал, не ти прави нищо. Казва ти: знаеш ли, Крис, когато сме заедно и когато много говориш с не знам си кой или много си гледаш телефона, не се чувствам добре. Първата ти работа е ти да отразиш нейните чувства. Разбирам те как се чувстваш. Разбирам те. Какво мислиш, че мога да направя?
Тя ти казва, не я гледай или не знам си какво. Виж сега, това едва ли ще Това го за направя. телефона са ми го казвали. Да. Едва ли ще го направя, защото такъв човек съм, бла-бла-бла, но искам да знаеш, че това не се отразява на нашите. Аз държа на теб. Просто повтаряй го. Първо отразяваш тя какво ти е казала и после и даваш валидация, че ти си с нея, ти я обичаш, ти такова. Кажи следващия път. Ако не е пак достатъчно. Следващия път ти кажи, пипни ме по крака, за да знам, че точно в момента ти е готов, тя ще се обърна, ще ти дам. Това вече говорим за някакъв много висш пилотаж. Между другото, много хитро и готино, но... Пиле, знаеш ли, връзките са така и не само с тебе, то се случва на всички и тя просто няма да се чувства добре, разбираш ли, тя каквато и да е и като излезнете и ти където, ти само като влезнеш и всички те зяпат, всички момичета ти се усмихват, още 10 ти пишат и това не си само ти, това са много мъже така. Така е. Okay? За да поддържаш контрола на връзката, просто няма да ти издържи връзката, разбираш ли? Да. Казвам ти, няма да ти издържи връзката. Значи трябва да сме по-смирени и Виж сега, това тук съм много съгласен с тебе за вниманието. На мен са им правили във всяка една връзка за телефона. Нали, проблеми, че постоянно си гледам телефона, че постоянно, но в същото време те знаят с какво се занимавам. Защото аз трябва да съм на този телефон. Що ти звъни в 2 часа телефон, що ти звъни в 3 часа, ми звъни ми. Иначе обсъдихме, че наистина момичето, което ще застане до тебе, трябва много да те разбира и да си Ние те ще вече направим това. един подкаст, Кристиан Кирилов се търси жена. Да. И ще направим тук един, долу да се запишат под видеото коментари. Опитвам се да бъда широко скорен. Не ти се получава много. Не ми се получава, наистина, ето, признавам си, наистина, не ми се получава, наистина, моето мнение гледам да е винаги да затапвам другите, моето мнение трябва да е винаги всички да съгласят с него, това епизодията ми го има, нали, но честно ти казвам, нали, и с работата ми с тебе и такова, но опитвам се, не ми се получава, но се опитвам, не ми се получава. Но се опитвам, но мога да кажа, че съм заредил от 0 до 100, вече съм 10%. В смисъл, такъв има напредък някакъв. Да, ето с експлозивността също. Тя се пренасочва, тя е добра. Той е вътре в мен. То няма как да... Пренасочваме някъде другаде. Мъча се дори сам с себе си. Нон-стоп работа. Добре, давай сега нещо пикантно. Какво искаш? Ти какво не си казал? В смисъл ти. Аз видях, на мене някой ми прати скоро с Ивка. Да. То ти какво не си казал? Какво нищо не сме казали всичко. там? Ние бяхме пак много брани. Не сме. Какво съм казал? Питал ме дали съм правил тройка. Казах, че на пияно всеки е правил глупости. Добре, ти правила ли си такива? Нали, все пак не знам дали е окей, но примерно. Ти с какво си експериментирала? В секса, примерно. Не много. Не мога да кажеш, да ти не много. Не, смисъл, не много. Не съм експеримент. Ти, нали, говорихме... Ма не ми изглеждаш да си гъба със сигурност, и че... Не изглеждам ли? Не изглеждам ли? Със сигурност не мисля, че са от жените, които лягат и си отварят караконджулите до там. Така ли? А на каква ти изглеждам? На каква ти изглеждам? На така обуря. Наистина? Да, вихрушка от емоции, грубо, после нежно, после пак грубо. Не, просто казвам на мене, аз сега не съм... Добре, точно не, много ми е интересно как влияя, разбираш ли, как ме виждат хората. Не сме сляпи, нали, хората и аз сега, примерно, мъжа, нали, говоря като мъже, нали, първо нещо от царника, нали, всеки човек гледа нещо, нали, някой му харесва коса, друг поглед, трети ус, нали, па когато имаш съвкупност, нали, ти си готин, имаш хубава фигура на тренирана, хубави гърдички, нали, трети, пети. Слушай сега, точно, ето. Няма как да го имаш това само тук. Добре, да. Няма как да го имаш това и да не си един вид мръсница. Той е все едно аз да имам големи мускули, да ти кажа, че не тренирам с тежко. Това няма как да е. И ти или си така или така. Ти щом да изглеждаш по този начин, ти показваш какво даваш, какво мога да дадеш на някой. Да, това и определено си извини, не е мръсница. Няма как да го знам, просто казвам, че така изглеждаш сега. Това е работата. Да, интересно ми е много, благодаря ти. Кажи дали съм направил. Благодаря ти много, благодаря ти, защото... откъде да знам, но благодаря ти много, че си искрен, защото наистина на мен ми е много интересно какво виждат мъжете или това хората. виждам аз, другите могат да не виждат такова. Да, окей, една гледна точка.
Какво иска? Но да, точно това говори между другото. Когато си добре сложен или тренираш или нещо, когато имаш връзка с тялото. Когато имаш връзка с тялото, секс и изобщо всичко физически става много по-различно. Затова и спортистите добре, и кажи сега, всички те колко неща. познавам Така. от 1 до 10, кажи. А сега да ти кажа, иначе с тройки... Кажи ми, с... кажи сега, зато аз познах ли до някъде? За кое? Виж как се смей. Значи За съм кое? познал. Кажи, за Няма кое какво. точно? Ние разбрахме, че съм познал. Давай за двойки, тройки и четворки. Оргия. Не, никакви такива неща. И аз не съм оргия. Виж, аз... Добре, де тройки. Мога ли да... Аз не знам колко мога да кажа. Всичко мога да кажеш. Това е Аз съм подкаст, може да си говорим всичко. много години в Нова Зеландия. Те там са И задръстени. Не, напротив, Крис. Верно ли? В Нова Зеландия, значи на колко да съм била, 20 кусор, познавах много свинг двойки. Много свинг двойки. И така и никога не се замесих. И си бяхме така с момичето много. И никога не се замесих. В смисъл, продължахме да сме си приятели и всичко, но когато те тръгват да се събират или нещо, аз така и не участвах. Защото нямаш партньор там. И така, да, може и това, но знаеш ли, по някакъв начин не ме влече. И също и... Ама сега ето виж ти тук, що каза, че съм мръсница, дали не си остана с този имидж? Аз не съм била в тройка, Крис. Нищо то, не си изпуснала. Аз не съм... Не е моето човек, не е моето, не ме влече, не знам, не ме влече. Аз си получавам много готина връзка, много готин секс one-on-one. И много си ми стига. Човека до тебе има ли стабилна наденица? Въобще няма какво двойки, тройки и четворки. Да, изобщо цялата игра. Добре, размера, това честно сега, нали, пак, размера има ли значение? Знаеш, ще кажа, защото го задавам това въпрос. Бяхме с Ивка... Добре, сега няма ли да се съвлечеш, да го говорим това? Той не се реми. Той размера е долу, не е да се горе. знае, те направо ще пуснат, нали, 18-ката. И? Добре, казвай за размер. Ако толкова държиш да се съвлече, мога искам да те видя сега, за какво съм дошла. Чакай. Айде, за какво съм дошла? Ние сме дошли тук да говорим за хората, да ги учим, ти искаш. Виж сега, че реално въртим случаем, света се върти около после ще ми кажа, ти защо не го накара Крис? Значи всички знаят, че идват, искат да... И какво ще кажа ти що го държа с този пуловер? Пипни тогава. Иначе, ако не пипниш... Айде, за да ми пишеш утре да кажеш. Твърд ли е? Здрав си. Ма твърдо, виж ги гарите само пипни. Моля се, пипни. Иначе не ми е за късмет, си пожелай нещо. Пожелай си нещо. Пожелай ли си? Пожелавам си, да. Така. Сега да се обличам вече. Нали? Не, постой малко. Добре, чакай сега. Стой да кажем сега 18-ката. Добре. За размера. Размера има ли значение? Защото на мен да ми благодарите после всички, че го съблякох. Моля ви. Те са ма виждали. Моля ти се. Добре, да. Макар, че не съм във форма, моля да ме извините малко, но важно е, че може да влезем във форма и ще влезем. Крис във форма ли е в момента? Как го харесвате? По-изпит и лятото беше много изпит? Много ти тогава. Аз съм пращал някой друга снимчица. Много беше впечатлена. Лятото... чакай малко са. На кое бях впечатлена? За физиката, защото ти си спортистка бивша. Кажи за кое. Краката. Аз харесвам крака. И лицето ти беше... Не са малко бузес, нали? Лицето ти беше... Добре, това не е за мен. Да. Това е... искам да кажете дали харесвате Крис така, който според него не е във форма, нали, според него. Малко, пак има, или си чекнете снимките там лятото, в каква форма е бил. И много ми е интересно. Не, аз не искам някакво такова гласуване. Защото аз съм сигурна, че повечето момичета ще кажат, че те харесват сега повече. Според мен. Аз гласувам за това. Майде под видеото оставите коментари, между другото. Дали лятото, когато е изпилен яко, или сега, когато той си мисли, че нещо малко се е замазал. Да, даже го е срам. А за някоя върховна форма за мен не е. Много ти благодаря, че се съвлече. Наистина, аз съм сигурна, че сега ще ми благодарят. Ще ми благодарят. Така. Не искам да ме мразят. Няма да мразим кой. Дай ръчка. Някой сега ще ме набие. Няма кой, аз не съм сингъл. Обещай, ще ме набият. Няма, пипниш. Да. Друго си е. Много си здрав, топ. А като го пипаш, какво чувстваш така? В смисъл... Мъжество. Чувствам, че всичко е здраво. Тестостерон, животинско. Чуй ме, чувствам, че всичко е здраво. Че всичко е твърдо. На коча, дрънгоча. Да, така е. Селско. Добре, давай сега питай за размера. За размера, понеже наистина
много мъже и момчета подрастващи страдат от това. В смисъл от комплекси за... Дори един много мой добър приятел, никога няма да му каже името, е с малки винаги, като ми го види, винаги се възхищава. Той не е обратен, но винаги вика, гати, вика, наденицата, гати, такова парчока и сме му поръчвали мазила, мазал се, нали, прочее, трето, пето. Има ли аджаба за жената значение? Защото той пък при може да не му е много голямо, да знае как да се върти като змия, като такова вътре в тебе. Не знам, кажи ти, стига я гледата с коса, кажи го и нещо. Има ли значение или няма? Готови ли сте? Със сигурност не си имал един мъж в живота си. Нали? Просто нали, казвам и нали, готови ли сте да каже? Да. Че взе вече да се го фаща, тя така сега. Аз трябва малко да изчистя трябва вече да вади нещо. Да. Трябва да изчистя енергията. Да. Крис, размера абсолютно има значение. Нали? Крис има значение точно за това, което ти каза. Един дебел, здрав се управлява по един начин, един малък и вариации, не знам си какво, се управлява и прави друга работа. Каква прави друга работа? Кажи каква друга работа прави малкия. Има значение. Малкия мук, каква друга работа прави? Сега, друга работа върши. Смисъл, всякаква друга работа. Дейност, някаква ли каква? По друг начин влиза, други маневри може да прави, съвсем по други неща. Може ли да докара до оргазъм? Виж сега, аз не мога да си представя какво е малко. В смисъл, не мога да си представя какво говорим за малко. На малките викаме чурки. Виж сега, наистина, сега. И слушай, не разбирам много от дължини, не знам си какво. Не съм аз. Човека, смисъл, добре, наистина... толкова, да речем, примерно, виж. Не, искам аз да говоря. Аз се остави ме да говоря. Добре, не, примерно имаш толкова. Какво ще стане с това? Ти е толкова горе-долу показвам. И имаш лакоча дрънгоча, където главата му е като на 3 годишно коти. Ама чак сега, ще си купите вибратори, бе. Смисъл, мъжа прави добре, секс. А чак сега ти кажа, ти ме питаш на мен дали такава, на жената, дали ще стига. Добре, бе, той как ще свърши с такава? Той усеща ли я? С каква? Като му е малка, той усеща ли я? Нямам такава нещо, чак да ти кажа. Защото аз пък какво ще ти кажа? Ние се харесваме, обичаме, има 1000 неща да накараш, по 1000 начина да накараш жената да свърши. Мисъл, имаш ръце, уста и играчки. Да, ама не е важен в крайна сметка дрангоча или не? Важен е, ако аз не съм отворена да ти кажа, че не ми стига с този малък. Просто пиле малък ти е и аз не те усещам, не ми стига. Вътре. Да, не ми стига. И тогава може да почнем да търсиме някакви неща и ще намериме начин да ме задоволиш. Разбираш? Но, примерно, ако аз седа така и... Да, бе, като долу си мокра, като кон и ние правиме нещо, и ние правиме и аз вътре ли си, какво става? Аз свърших, добре, дай пускаме филма. Тогава няма да стане. Така. Но... то вече има между другото операции и такива работи, но то пак доколкото Не, има, аз ще да кажа, че мога да ти пратам, нали не е за тебе. На мен, аз ако се направя операция, мен директно чрез Държавен вестник ще ме обявят за такъв направо убиец на матки и прочее. В смисъл не мога Точно това исках да кажа, Крис. Тъй, че пък с голям, какво можеш да правиш с голям? В смисъл, ти ще я разцепиш, ако ти е пък много дълъг, почва да я боли и не знам си какво. Значи на мене най-ми е харесвало, когато не е прекалено голям и той някак си точно влиза на правилното място според мен. Да, може да те докара. Разбираш ли? Да. Също и той може да го държи по-дълго време. Вярно, между другото държението е вярно. Тук е вярно. И такива неща. Защото голям е готино самото влизане, като го усетиш, когато е голям. Оттам натам ти почваш да свикваш с него и такова, ти вече е голям, тебе почва ти става сета. Да. И оттам зависи големия ти. Ми кажи големия ти как го управляваш, човек, защото големия не се управлява. Това е дарба. Между другото, сам да кажа на клипа с Ивка Беби, където показахме краката, на боксерките се видя за дранголника, защото там казахме колко сантиметра е. Нали, на майтап, аз сега дали е бил наистина толкова или не, още не мога да кажа, може и 20, може да 19, не помня вече, но нямаме нито един коментар, който някой да се е усъмнил в размерите, което е много. То даже някъде може да ви излезе да такова. Добре, видеото, където е в началото казах... Кристиян Кирилов, може да го видите в YouTube. Накрая на клипа се смъквам да покажа какви големи крака имам и то от боксерите се вижда дранголника. И нито един коментар няма отдолу да каже, то се лъжи, че му е патладжан.
Нито един. Аз от моя спорт, аз съм кънки шорт-трек, от моя спорт явно много харесвам крака. После съм живял в Нова Зеландия, където са ръгбисти, много харесвам крака. Аз моите са прави, виждал ли си? Направо... Аз като ти пратя, моите са прави крака. Не знам, така, както и да е, крака мен лично ме. Всеки си има нещо, дето си го кефи, както и да е. И какво исках да ти кажа? Добре, за размера има значение. Размера има... Ако сте с малки пишки, не са бутайте при големите жени. Общо взето е това. Не беше, правите други неща. Какви други неща? Нали обяснихме, ето има играчки, има ръце, има усти, има всеки неща. Ще правите други работи. Искам да кажа, че един, който е с малък, не може да почне да се депресира, че той не може да има връзка или няма да има сексуален контакт. Просто вибратора в задния джоб, когато такова вари. Ти го сър Стенли Ройс лекам пръст. Значи той, ако е един доминиращ, ако е със самочувствие Томаш и ти каже, Мацо, аз ще погледни ми пишока, обаче ще нагарам така да свършиш, че няма да поискаш друг. Той не мога да го кажа, дори колкото и да ми е малка, не мога да го кажа, съм с такъв пишок и ще накарам да... Това е много смело звучение, той трябва да карам 5 негъра зад мен да вляза в сата и да го прашат. Тя ще свърши още преди да си я пипна. Така ли? Така. Значи аз това мога да го използвам и аз. Мимо. Пиле ми е такъв, ама... И така. И така. Обаче иначе повечето жени, с каквото съм чувала, че харесват големи. Което аз малко не знам. Ама има и преди, че българките, специално като българки, много от жени, много голяма част, няма да кажем, много голяма част са си разпоредени и си обичат големите неща. Ние просто такъв менталитет. Ама явно и българите са такива, музика. Смисъл българите, мъжете, българи са с... Ние сме до такива хайдуци. Ние обичаме грубия секс, за косата, да се изплюи в устата, да се изпикай на гърдите и такива. Ама смисъл, виж, първото, което, нали, колкото в твоята връзка за цял живот. Колкото и просташко да звучи, само се замислете какви песни слушаме. Какви формати гледаме. Не бе. Всичко около нас, ние сме откърмени с бой, ебани и сръбска музика, където се вика. Реално е така. Верно, че са и за едно ново поколение, където, нали, дай Боже да мине и това, но реално суровата действителност е така. Не, и в крайна защо, сметка... само се замисли, защо много малко българки има женени за чужденци? В смисъл, малък процент то ги има и колко са им щастливи браковете. Примерно така, аз почти не познавам примерно българка, която да е жена в щатите за американци да е издържала брака. Някой, ако има, да пише под коментарите. И много да не се хвали, защото не са. Трябва да е с някой гангстер, черен. Ама не бе, ти просто... нали, другите мъже, примерно в чужбина, повече, нали, те... Крис, я кажи за нежния секс. Какво искаш да кажа за нежния секс? Знаеш ли нещо за нежния секс? Ти знаеш ли? Да, защото аз тук съм ти споделял. Разбрахме, че ти е голям, разбрахме, че не, плюеш, всичко не е голям, знаеш. средно нормален. Добре, кажи сега за нежния секс. Нещо разбираш и знаеш ли, чувал ли си? Как го каза, много хубаво каза нежния секс. Можеш ли го? Стефан Данаилов има един филм Дами канят, тя му вика, отвие ме откара на твои таланти, че ти така го казваш. Нежния секс. Няма по-хубаво нещо от нежния секс. Той е най-чувствен, там се получават най-много оргазми. Нали, когато се обичате и когато сте влюбени, ти направо рисуваш нежния секс и като си да фаниш едно платно и да почнеш да рисуваш. Ти рисуваш по тялото. Не, много се раздаде. Чак толкова. Няма да повярват хората. Защо да не повярват? Чул си някъде, че е платно и не знам какво. Кажи ти. Аз казвам за себе си, който е спал с мене, кой е правил нежен секс, знай. Добре. Какво да кажат? Смисъл... Да коментира дали е вярно. Тя пак ще коментира отдолу. Гледай сам някой мъж да коментира, да напише долу. Че тогава ще стане интерес. Иначе, добре, кажи мъжете. Те, там твоите приятели едно друго. Те предпочитат... супер. Те предпочитат груб или предпочитат нежен? Приятелите, мъжете. Повечето не са като мен широко скорени да кажат, че обичат нежния. Нали, по-скоро груп. Защото повечето жени са такива, където обичай се облика, вече малко ми е странно. Само толкова ли? Ти искаш още? Още. Да бе, как ти че не спрата канала. Ти направо знам кой искаш да видиш, но сега, нали, как да... Няма някоя да си го заслужи. Наистина трябва да се заслужи дранголника. Защото, Как се заслужва твоя дранголник, Крис? Няма правна формула. Кажи как се заслужва. Да знам. Мога да кажа, трябва да ме впечатли с нещо. Примерно с какво? Аз знаеш, че всичките ми връзки, където съм правил секс първата вечер, са ми били най-сериозните връзки. Заклевам се.
Има такъв, Джейк Мадок, австралиец, който казва, той е треньор за връзки и той казва, че абсолютно на първа среща трябва да искате да се разкъсате. Трябва да има много силна химия. И няма нищо лошо да се спи на първа среща. Да, обаче пък огън с огън, аз съм имал така огнена връзка, където от първата вечер, нали, спим заедно, след това и се пердашим като слаби свини и прочие. И после той нещо изгаря и не продължава връзките и съм чел много книги, които и ти си ми препоръчал вече няколко освен твоята, за връзки и прочие, където пише, че точно тия връзки, които са много огнени, много силни, много изпепелящи, те са най-краткотрайни и здравото семейство се гради с по-нормален човек. Не тая голямата любов. Голямата любов защото искра, ти искаш огън, който да пламти. Няма Другото как е да искра стане. и тя искра и загива и толкова. Да. Тоест да се поддържа. Голямата любов много рядко прераства в здраво семейство. Много рядко. Да, но и какво ми казваш, значи, за секса, че мъжете, твои приятели, какво сте си споделяли, те Повече предпочитат груби, те може би харесват и нежни, обаче не знаят как повечето жени. Те са свикнали, нали казвам. Тоест ти мислиш, че жената го изисква като грубост. Да. Добре, това за мен е като психолог ми идва точно това, че тя усеща доминацията. Ами Тя има 90% нужда ето казвам да ти, бъде от доминирана. опита, който имам. Да бъде доминирана. Ето казвам от опита, който имам. Той е скромен, тъй че аз не съм някакъв критерий. Но от опита, който имам и от приятелите, които имам, които са много широк кръг. В смисъл много говоря за стотици приятели. Всеки един приятел, който е правил секс с дадена жена, било то адвокатка, било то депутатка, било то певица, било то актриса, било то касиерка в супермаркета, от много широк спектър, всички обичат да им се бият чамари, да им се плюят в устите и така, и такива извращения, да смисъл да ги умалжават. Това е на тренд, някакъв тренд, разбираш ли? Слушам те. Това е. В смисъл нямам, пак така, виж колко сфери на работа ти изброих. Всичките тия обичат примерно да я фане за косата, да й заби два шамара, да й се изплюи в устата и всяки такива неща го предпочитат пред това да ти сложи легло от рози, да ти запали свещи и такива работи, тя ще избяга с 200. Или ще каже, примерно, това пълбут ли е? Това е нормален ли? Я фани тук дири Минчо. Да кажа ли тогава аз? Ти кажи, аз казвам моя експириенс. Крис, аз пък аз защото съм в сериозна връзка и отдавна не съм имала нещо друго, но каквото си спомням, напротив, моите партньори винаги са с някакво такова като уважение към мен. По някакъв начин. Деме като кукла надуваема. Ами някакво, не знам как да ти обясня, не се държат с мен така. Да. Okay. И имала съм един такъв случай, който така. И това мене много тогава аз усетих, че ми харесва. Което да ти правят смисъл, не са... Ами да ме едва ли не да ме доминират, в един момент, не знам дали. В един момент ти забравяш. Значи колко става, че на тебе ти харесва точно това, което говорим, че на 90% от жените им харесва. Един път ми се е случило, но ти сега ми казваш, че повечето са така. Аз мислих, че аз съм намерила някой, който най-сетне да не се страхува от мен и да може да си позволи такива неща с мен. Ама те много хора се страхуват, но повечето, които са точно това е. Ти си нямаш на идея, аз съм много голям базик, не казвам ти отличен опит. Пиши ми, ето сега ще кажа един случай. Някаква адвокатка, примерно нещо. И добре. Тя нещо ми пише, ама това преди време, когато съм бил свободен и такова, и аз викам, аз се надупи. Разбира, тя е супер сериозна жена и аз искам надупи се и се снимай. И тя жената й харесва как ви говоря, разбираш ли? Викам, колкото повече се държиш, не казвам, че е хубаво да се държиш като простак или такова, но някак си самото това е просташко, животинско. Добре, аз така ще го кажа. Те даже това ги привлича, ти си пълен антипод на това, което тя харесва и търси в един мъж. Аз за мен като психолог, аз го виждам, че просто защото жената иска да бъде доминирана. Сега ти дали я караш да се надупи или ще накараш нещо друго, само това, че ти си позволяваш да я командосваш, на нея това я харесва. Да. Значи, какво... И тя там разпуска, и тя там си отива в женската енергия, и тя там става послушна. Да, ма виж, че във филмите го няма това. Във филмите има леглото, целувките, чершафите и прочее. Нали, където истинската... Не знам, просто тук, пак казвам, колкото и да се опитваме да се правим на изкуствени, да се правим на много еманципирани, еродирани, възпитани и каквото съседите, реално ние си живеем в България,
държава, която е заобиколена като Гърция, Турция. Турците, нали Мале, знаеш, много че... глупости казахме, Крис, дай си ходим. Не, много глупости казахме. Нищо не, ама ти хората... Не, много глупости Просто казахме. с това сме откърмени. Разбираш, няма от какво се срамуваме, няма от какво... Така ни е музиката, така ни е културата. Нали, в крайна сметка това сме ние. Нали, трябва да се образуваме, трябва да учим, да видим как другите хора живеят, но по отношение на секс, на живот, лайфстайл, ние сме си малко диваци. Това е заключението, поне за мен. Добре. Че не мога да избягаме от културата. Да кажем да се опитваш да бъдеш себе си. Да, даже ти като и да специалист. се опитваш да си себе си с партньора си. И да не те е срам да бъдеш себе си. Най-важното да не те е срам. Нали? Мъжете да бъдете силни, доминиращи. Така, дори да сте с малки и не се преценяйте, ето има играчки. Има начини. Винаги има начин, дистанционно, бутилки, вода. Ето виж моето мислене веднага. Тук виждам 2 бутилки, като не става с една, ще пъхнеш 2. Примерно. Нали? Ми да. Да. Ами добре, приятели, това беше от нас. Дано да ви хареса, то не знам дали много за харесване или не, но все пак, въпреки сериозните теми, се опитахме малко да вкараме и хумор. Показахме мускулите, всичко казахме колко му е голям, свършихме си работата. Това беше много яко, колко ми е голям. Ще кажеш, че... Нищо. Така че последвайте канала. Да, задавих се, толкова ти е голям. Ти да вземеш това и сам микрофона. Така че... Айде. Пишете долу под видеото коментари, кой искате да ни е следващия гост, какви теми да разискваме. Общо взето, вие контролирате този канал, вие сте шефовите. Както казвам в автокъща, пред нас клиента е цар. В YouTube вие сте царе и вие казвате какво да правим. Цунки гунки.